Катедра химични технологии има утвърдени традиции в обучението на инженерни кадри в областта на химичните технологии. Подготвят се високо квалифицирани специалисти, конкурентни не само в икономиката на България, но и в чужбина по следните специалности: химично инженерство, химични технологии, психология на кризисните ситуации, технология на стъклото, керамиката и строителни свързващи материали, технология на водата, технология на нефта и газа. Завършилите образователно-квалификационна степен бакалавър получават професионална квалификация инженер-химик и могат да продължат образованието си в по-високите образователни степени магистър и доктор. Инженер-химиците имат възможности за професионална реализация в индустрията, предприятията на химическата и други промишлености, производствено-технологични, организационно-управленски звена и специализирани лаборатории за анализ и контрол. Могат да извършват и свободна инженерна практика, работейки като експерти-консултанти на промишлени предприятия или в патентната дейност. Катедра електроника, електротехника и машинознание е част от факултета по технически науки и е водеща катедра в обучението на студенти по 4 специалности: автомобилна електроника и електротехника за степен професионален бакалавър, електроника и електронни системи в промишлеността и медицината за степен бакалавър. По-голямата част от дипломираните студенти успяват успешно да се реализират на пазара на труда като системни инженери, конструктори и специалисти, поддържащи електронни автомобилни системи, специалисти в предприятия от електроенергийната система на страната, инженери по поддръжка и ремонт на промишлени електронни системи и на специализирана медицинска апаратура. Професионално направление транспорт, корабоплаване и авиация е приоритетно за икономиката поради нарастващата необходимост от превозване на товари и пътници. Направлението е акредитирано за обучение в 3 образователно-квалификационни степени: професионален бакалавър, срок на обучение 3 години, бакалавър 4 години и магистър 1 година в редовна и задочна форма по специалности: транспортна техника и технологии, техника и технологии в транспорта. Завършилите придобиват професионална квалификация инженер или инженер-магистър по техника и технологии в транспорта и могат да работят във фирми за превоз на пътници и товари, за пренос на горива, диагностика и ремонт на автомобилна техника в нефтопреработвателни и машиностроителни фирми, технически преглед като държавни служители или да развиват собствен бизнес. Професионално направление машинно инженерство е акредитирано за обучение в образователно-квалификационна степен професионален бакалавър със срок на обучение 3 години, редовна и задочна форма по специалности: ремонт и експлоатация на автотранспортна техника, машиностроене и уредостроене. Завършилите специалностите могат да се реализират във фирми за продажба, диагностика и ремонт на автомобилна техника, в машиностроителни фирми технически преглед като държавни служители или да развиват собствен бизнес. Катедра компютърни системи и технологии предлага висококачествен учебен процес по специалности софтуерно инженерство и компютърни системи и технологии в образователно и квалификационна степен бакалавър, редовно и задочно обучение. Обучението по магистърските програми включва следните специалности: софтуерни технологии, компютърни системи и технологии, изкуствен интелект и виртуална реалност, киберсигурност, технологии в финансовата сфера. Обучението се провежда както на български, така и на английски език. Катедра биотехнологии предлага обучение в образователно-квалификационна степен бакалавър, редовна форма, в продължение на 4 години в 2 направления – биотехнологии и хранителни биотехнологии. Завършилите специалисти получават професионална квалификация инженер-биотехнолог и могат да изпълняват производствено-технологична, научно-изследователска и организационно-управленска дейност в биотехнологични, химични и хранително-вкусови предприятия, научни институти, регионални агенции по безопасност на храни, районни инспекции по опазване на околната среда и други. В образователно и квалификационна степен магистър се предлага обучение по магистърски програми анализ и контрол на храните, храни, хранене и диететика. Катедра технологии, материали и материалознание
Обучава студенти в образователно-квалификационна степен бакалавър по следните специалности: технология на материалите и мениджмънт и инженерни материали. Образователната цел на специалностите и катедрата е да се подготвят квалифицирани специалисти, бакалаври, магистри и доктори, необходими за съвременните отрасли на техниката и икономиката в областта на материалознанието. Обучението по материалознание е продиктувано от необходимостта на страната от специалисти с фундаментални познания за материалите, тяхната структура, свойства, приложение, както и начините и средствата да се използват в съвременните технологии. Обучението по всички специалности във факултета по технически науки се извършва от преподаватели с голям учебно-преподавателски опит и висока научна квалификация. То включва теоретична подготовка, лекционни курсове по всички фундаментални и специализирани дисциплини, провеждани по съвременни учебни програми. Практическо обучение, практически занятия в съвременно оборудвани лаборатории с възможност за участие в реални научни проекти и изследвания. Стажантски програми, учебно-производствена практика и програми за студентска мобилност и обмяна на опит в чужди университети. Техническият колеж е част от структурата на университет професор д-р Асен Златаров, Бургас. Студентите в колежа се обучават по 4 професионални направления в специалностите: електротехника, автомобилна електроника, машиностроение и уредостроене, ремонт и експлоатация на автотранспортна техника, транспортна техника и технологии, компютърен индустриален дизайн и компютърни системи и технологии. В техническия колеж се провежда професионално ориентирано обучение в редовна и задочна форма. Срокът на обучение е 3 години с възможност за организиране на учебния процес в адаптивна форма. Завършилите студенти получават висше образование в образователно-квалификационна степен професионален бакалавър. При определени условия професионалните бакалаври могат да продължат обучението си в по-високите степени бакалавър и магистър. Учебните часове и практика се провеждат в специализирани кабинети, лаборатории, автомобилни сервизи, компютърни зали и други, които са част от материалната база на нашия университет. Обучението в техническия колеж предоставя гъвкава форма за съчетаване на обучение и работа, при което в по-кратки срокове се придобиват необходимите инженерни и научни познания за успешната професионална реализация.